Добре, не ми драм. Аз ще го снимам пак. Добре, здравейте хора. Това е кандидатура, епизод 3. Тук с мен е Тони БГ или господин Никойски. Добре, Джими. Добре, спирам. Добре, спирам. И така, тук сме пак. Тук сложих... къде си, бе? Тук сложих някакви такива. Да, той ми падна на колене. Да, аз поне ти падам на колене да снимам с мене. Добре, това е новия таван. Има покрив, само че после ще го кажа. Тук е таван за вектории. Тук... Що? Добре, ще заглушиме. И добре. Ще го спра за малко, докато да не ви се видят скайповете. И сега се връщам. Върнах се. Ние не сме се затворили, просто сме заглушили. Добре, пак ще снимам гейм, за да мога да ви развеждам по-бързо през къщата, защото снимам с бандикам, просто да стане по-бързо, защото към тази тъпо се обработва, часове, бла-бла. И така, това е новото. Тук сложих Glowstone, това е Glowstone. Ето, Glowstone. Значи, даже може да направя така. Вижте. Трап. Ето. Това не ми трябва. Така. Гледайте сега. Така. Арбе. Що не става? Лаги ми от синглплеера, хора. Просто компютъра ми не е един от най-мощните и не може да такова. Тия там при честовете да ги закриват, няма да ги закрием аз, защото честовете си са свършили моята работа. Нали аз го ги слагам тия честове, всъщност. Той за тайм. И ако трябва ще слагаме така само от едната страна. Що стана? Супер. И така... Тук ето вижте честовете са ги закрили. Симетрично е горе-долу. По-скоро долу-горе. Добре, сега ще ви покажа отвън, в смисъл покрив също направих, ето виждате, ето това. Всъщност мога да ги махна тия, но просто съм забравила и не ми дреме. То е сете. Добре. Стана нощ. Нищо. Пусто съм го написвал, за да ми пречат нещо от този сорт. Ето, този сорт. Ето, нещо от този сорт, да не ми пречи. Нещо от този сорт. Тук има рестон лампи, мечове, това сме ги виждали, вратата. Направих трамплинче. Вижте какво готино. Тук направих, нали знаете, примерно в аквапарка, да не падне някое дете. Просто, ако нещо стане, да се има къде се хваща и... Раз, два, три, играеме си. Плос. Campfire съм показал. Пак често може да покажа. Хрумна ми идея. Хрумна ми идейка. Нищо. Ще я осъществя сега в клипа набързо, защото пак снимам с бандикам. Просто стане по-бързо, казах го това вече. Към тази ще обработва просто, но с бандикам, както знаете, мога да снимам само 10 минути. Пак ще да кажа секунди. Това е отвън къщата. Ето я. Онъра каза каква е тая мършева къща и такива. Не знам кое не му харесва. Питах и Тони БГ, всички, даже сега преди да спра клипа, пак ще го питам да видите, да не си помислите, че ви лъжа. Той не го казва просто защото ми е приятел. Впрочем, аз не играя на компютър от много време. Аз играх само на телефон, защото
Аз ако му покажа на това постройките ми на телефона, ще му падне шапката, хора. И на вас, ако ви ги покажа, направо имам хотели, мотели, всякакви идиотщини. И ми звънни телефона, след малко идвам. Пак съм тук, хора. Бързо трябва да направя кандидатура и ще изставам от компютъра. Ще говоря малко по-тихо. По някое време пак мога да ми звънне телефона. Това е общо взето. Това ми беше новата идея. Надявам се да се чувам. Стойте. Сега би трябва да се чувам. Това е покрива. Сега ще ви покажа отгоре. Ето, това е нещо такова. Даже може и ето така. Но няма как. Не знам кое не ме харесва на номера. Сигурно не ме харесва като човек, предполагам. Така че сега ще се покъпим малко. Предполагам, че ако и сега не ме приеме, няма да има епизод 4. Че това ще стане като Survival градко. И просто ще се откажа. И това е общо взето новостите. Сега ще се пусна за последно на рамплина. Сега ще видите, ще го направя с финес. И раз, два, три и так, буф. И така хора. Така, разпускане. Добре хора, това беше от мен. Аз бях да Промастър BG, тук с мен беше Тони BG, но той е завършил. И чао!